сравнение с първото тримесечие на 2016 година, броят на издадените разрешителни за строеж на нови жилищни сгради в областта се запазва същият, но жилищата в тях нарастват с близо 130%. Разрешителните за строеж, издадени на други сгради, се увеличават 68%, а разгърнатата им застроена площ близо два пъти. Най-голям брой разрешителни за строеж на нови жилищни сгради са издадени в областите София столица 157, Пловдив 144, Варна 112, Бургас 94. По този показател област Шумен се намира на 18-то място сред останалите 28 области в страната. През първото тримесечие на годината в област Шумен е започнал строежът на 4 жилищни сгради и на 12 други сгради с разгърната застроена площ от над 6000 квадратни метра. Спрямо предходно тримесечие започнатите жилищни сгради са по-малко с 33,3%. Броят на жилищата в тях се увеличава с близо 217%, а застроената им площ с 107%. Броят на започнатите други сгради намалява с 40%. А общата им застроена площ са 75,2%. Строителството на най-голям брой нови жилищни сгради е започнало в областите София 117, Пловдив 84 и Варна 82.